Красиви легенди се носят за името на Молдова. Една от тях разказва за трансилванският княз Драгош, който по време на лов преследвал голям зубър. След няколко дни на гонение всички кучета се изморили. Само верният другар на княза, Молда, не се е отказал. В битката накрая бикът бил победен, но и Молда загубил живота си. Драгош решил да увековечи спомена за любимото си куче, като дал името Молдова на земите, в които ловувал. Земите, които днес раждат едни от най-известните сортове вино в света. Те са се сгушили в най-голямата територия между Румъния и Украйна. А милиони литри вино от прочутите Алиготе, Ризлинг, Совиньон или Мерло отлежават в най-големия подвал в Европа – подземният винен град Милещи и Мич. Но Молдова не е само вино и легенди. Ако пътувате из страната, ще ви направят впечатление, например, стотиците кладенци. Има ги под път и над път. Повечето са украсени с православни религиозни символи. За местните построяването на водоизточниците е вековна традиция, а годишното им почистване е повод за празник, на който само мъже могат да се доближават до кладенеца и буквално да го обгрижват. Молдовци посрещат и познати, и непознати в дома си. Ще ви нахранят, ще ви подслонят и пари няма да ви поискат. На изпроводяк пък ще ви посъветват да разгледате величествените им катедрали, но и скалните манастири, и крепости, и подземните винарни. А Кишинев? Кишинев е обявен за един от най-зелените градове на Стария континент. Има и безброй паркове. Тук е къщата на Александър Пушкин. Живял в нея по време на своето изгнание в Молдова. Обичаите в страната са силно повлияни от румънските и руските традиции. В Молдова се говорят еднакво и румънски, и руски. Повечето местни даже знаят и английски език. Какво още можем да открием в страната, където живеят над 100 000 етнически българи? Останете с нас, за да разберете!